Не виждам да. Удари го, добре, брат, стига, удари го. Чуваш го? Командва убител, ай, ай, ай. Избигна ги всичките, няма никой. Еге, там са се движат нещо. То не е в етия храсти, много успешно беше влезнал. Е, там направо ги разкопива. Разкопива. А шутърът си дене зад. Лошите са отпред! Не, ето ги има, лошите притичват долу. Лоши има, не можеш на краса. Да. Знаеш какво? Ще ми спрятат лошите на дълния. Избягай, избягай надолу! Много се далеч, да. Левия свален стреля по този централно, централно е зелено. Той дето изтича от тук някъде на поляната. Не знам, не знам, този мултикам е свален. Къде е табелата? Гангстер, напред! Зад мене, зад мене! Да, да, да! Не го видях! Давай, давай за табелата! Държа го! Е, минаваш! Давай! Ударен! Добре!